Здравей! Представяме ти нашите съвети за защита от онлайн измами и фишинг атаки. Бъди внимателен с непоискани имейли, които се представят като съобщения от финансови институции или познати търговци. Проверявай детайлно имейл адресите. Възможно е разликата в изписването да е само една буква, която да отличава фалшивия от оригиналния имейл адрес. Не отваряй линкове със съмнително съдържание. Преди да въведеш чувствителна информация, винаги проверявай дали името на сайта, който търсиш, е изписано правилно. Следи за икона «Заключен катинар» в полето, в което се изписва адресът на сайта. Наличието й потвърждава, че тази страница има защита. Създай отделен имейл адрес за кореспонденция с банки и други доверени институции. Не използвай същия имейл адрес за онлайн пазаруване или регистрации в форуми и социални мрежи. Избери сигурна парола за достъп. Не ползвай еднакви пароли за различните си профили. Активирай двуфакторна защита за своите профили, навсякъде където е възможно. Бъди много внимателен с телефонните обаждания от непознати, особено ако изискват лична или финансова информация. Поддържай софтуера на устройството си обновен. Следи сметките си за подозрителни транзакции. При установяване на такива, сигнализирай в банката.